Spokojno. Może wziąć do góry, zbierać, da. Si, ja ci pokażę, jak to interesuje. Разглеждай го, повъркай го, каквото искаш. Да, касета. Какво е това? Касетка. Прилича ми на радио. Дискета. Касета. Касета. Какво мислиш, че е? Това е касета. За какво служи? Еми да се записват филми. На лента. Има вътре лента и на нея се записват филми. Тази, по принцип, освен за филми, има и за музика, но по-големите са за филми. За гледане на филми, за играене. Да се гледа филм. Едно време са се слагали в караваните и се е слушало музика. Или в, или в колите. Там в колите има радио и трябва да се пуска. За гледане на филми и слушане на музика. Знаеш ли колко струва една такава касетка сега? Ми не е много ефтино, защото сигурно е ретро. Не го продавам и не знам. 20-30 лева. Нямам представа. А колко струва според теб една такава касетка? Ами около 3-4 лева. Да, толкова е. Мисля, че около 10 лева. Не знам. Много баше. Много по-малко. Толкова струваха преди години, да? Може би когато си била малка са стрували толкова сега вече. Да, но... Между лев и три. Това според тебе много ли е малко? Не, много е малко. За 3 лева мога количка да си купя е така. А мисля, че е малко. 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 Малко е, да. Какво е видеотека? А, там където се гледат филми. Близо си, това всъщност е библиотека, но вместо книги има видеокасети. Видеотека? Да. Не знам, не знам. Това е като библиотека, но е с видеокасетки. Аха. Място, където има само касети и дискове. Там, където се записват филмите. Е нещо като библиотека, ама там се записват филми. Какво би включил в твоята лична видеотека? Бързи яростни, един немски фил, филм с едни опери там, Макуин и разни други. Има Зума 11, един мой любим филм, Бейлейд, кой още? Ами, детските филми, моите. Кой още? Не мога да се сетя за... на Грум, един мой друг любим филм. Замръзнатото кралство, Рапунцел, Тарзан. Тарзан. Том и Джери. И само тези двата. Ох, кой беше? С едни японци беше. Любимите беше обичета. Не мога да се сетя, така че Леденото кралство. Бих включила филми като Титаник. И такива хубави. Колко голяма според теб е била камерата, снимаща с тези касети? Тя някакси е така... Толкова голяма. Толкова. Толкова. Та и толкова, поне е толкова. Доста голяма.